Вече 30 години Александър Логистикс предлага качествени логистични решения, складова логистика, управление на поръчките, услуги с добавена стойност и фулфилмент, складиране под митнически контрол, складиране на акцизни стоки и митническо представителство. Продължаваме да инвестираме в инфраструктура и технологии, за да осигурим решения за нашите клиенти. Последните 5 години инвестирахме над 4 милиона евро в нови складови съоръжения и вече разполагаме с 15 000 квадратни метра закрити складове. Складовата логистика и митническото представителство са от решаващо значение за бизнеса, за да се управляват ефективно наличностите и да се отговори на време на пазарното търсене.